Вие сте убедени във важността на медийната грамотност и сте нетърпеливи да предприемете действия. Въпреки това, би било идеално да имате колегите си на борда, защото заедно можете да постигнете много повече, за да се подобри истински медийната грамотност на учениците. Тя, идеално, трябва да бъде интегрирана в различни предмети. В повечето страни това е междудисциплинарна цел, което означава, че всеки може да бъде включен. Например, в математиката можете да подчертаете важността на разбирането на данните, като покажете същия график по различни начини. В часовете по история можете да преподавате важността на източниците и да оценявате тяхната достоверност във всеки предмет. Презентациите, включващи видеа или снимки, могат да бъдат възможност за обсъждане на авторските права. Въпреки това, само защото вие виждате всички тези възможности, не означава, че вашите колеги също ги виждат, докато може да имате фантастична идея, за много хора това може да бъде плашещо. Някои може да се страхуват от него, защото не знаят много за него, други може да се колебаят да използват цифрови инструменти и някои може просто да не виждат стойността в това, така че ще трябва да убедите колегите си. Но как да започнете? Много зависи от вашия подход, вашите колеги и контекста на училището. Вие сте ентусиазирани да направите учениците си медийно грамотни и искате да включите колегите си в тази мисия. За да убедите колегите си в необходимостта от медийната грамотност, ще трябва да ги убедите по някакъв начин. Най-добре е да започнете по достъпен начин, като им позволите да изживеят дейности по медийна грамотност, подобно на търговец на пазара, който ви предлага. Да опитате вкус на банан, преди да ви я продаде. Как да направите това конкретно? Добро място за начало е учителската стая, където имате неформални моменти с колегите си. Тук можете да споделите интересна дейност за медийната грамотност, която може да вдъхнови другите. Но може би това не е достатъчно, за да ги убедите още. Ако знаете за този интерес, можете да покажете или обясните нещо на няколко колеги. Нека да изпробват приложение или да открият нещо ново с вкусно парче торта. Можете също така да насрочите кратка информационна среща относно това как обсъждате теми като фалшиви новини, кибертурмоз, изкуствен интелект или всяка друга тема. Оставете флаери за онлайн поверителност в учителската стая или поставете QR-кодове, свързващи се с интересен уебсайт. За компютърно мислене, ако вие и вашите колеги имате време и пространство, помислете за посещение на класните стаи един на друг. Поканете един или повече колеги да ви видят в действие, когато обсъждате медийната грамотност в класната стая. Алтернативно, инициирайте проект за медийна грамотност с различни класове, позволявайки не само на вас и вашите колеги, но и на учениците да учат един от друг. Информирайте колегите си, че могат да се обръщат към вас с всички свои въпроси относно образованието по медийна грамотност. Направете се известни като контактна точка над всичко. Започнете малко. Не се опитвайте да убедите всички колеги наведнъж. Търсете нещо, което работи във вашия контекст. Стига да вдъхновява както вашите колеги, така и вас самите. Медийната грамотност превърнала в ключова компетентност за учениците, затова се опитайте да я интегрирате колкото се може повече в учебната програма